някой, който изгледа всички 104 мача на световното първенство по футбол 2026, ще споделя някои по-интересни моменти. Естествено, световните шампиони започнаха с 3 гола турнира като шампиони на света, като крале на света Аржентина. Естествено, това красиво цепенето тук е в чест на всички дами, съдии по време на световното. За съжаление обаче имаше и някои по-неприятни моменти. Именно факта, че един играч на Южна Африка си загуби всъщност живота, за съжаление. И той се казваше Джейдън Адамс и загуби живота с точно месец след началото на световното на 11 юли. И нека валето да е в негова чест. Нека да спелуваме J-A-Y-D-E-N, Джейдън Адамс, A-D-A-M-S. Нека това вале Джей да е за негова чест, нека да почива в мир. Все пак нека да запазим настроението си и как по-добре от самите голмайстори, нали? Трябва да дадем първо заслуженото на голмайстора Килиан Мбапе, десятката на Франция, последвано от десятката на Аржентина Меси, от десятката на Англия Джуд Белингъм. Интересен факт. 10 по 10, 100. Още по 10, 1000. Мач номер 1000 се изигра на световни първенства, именно между Тунис и Япония, ако не се лъжа. Завършил в полза на японците, а именно 4 на 0 или 0 на 4 в случая. И споменах вече една африканска страна, нека да отдадем заслуженото на останалите от тях. И останалите именно колко? 9 страни. Ще оставя девятката купа най-отгоре, ще изброя останалите африкански страни. Дали имам добра памет. Кабо Верде, Марокко, Алжир, Египет, Сенегал, Кот д'Ивуар, Гана, Демократична република Конго, Южна Африка. Именно 9 страни, които се класираха на елиминациите на световното. За първи път толкова много, всъщност. Това също така беше единствен турнир с 8 мача, включително финала. Затова единствено ще ползвам дясната ръка за девятката купа. Като споменайки финала, нека да отдадем заслуженото и всъщност и на единствения играч, именно седмицата на Ля Роха, Фернан Торес, който се е разписал на финала. Човека се писа името в историята на страната си и на световен първенство. Феноменално е това. Стигнахме средата на демонстрацията. Нали? Знаете какво означава това, нали? По традиция на световни първенства. Добре, окей, сега. Върнахме се. Естествено, няма да е световно без 6-те конфедерации, които участваха, страните от 6 конфедерации. И между другото интересно нещо, което се случи на световно също така, поне на мен беше интересно, е как успя Швеция да спечели с 5 на 1 първия матч и същевременно успя да загуби с 5 гола, 5 на 1. Следващия въпрос беше как доминираш толкова много и губиш? Нямам думи просто, нямам думи. Но както и да е, постараха се момчета все пак. И говорейки за момчета, които се стараят, искам да отдам заслужат на обикновено хората, отборите, които подкрепям, а именно аутсайдерите. И нека да отдадем заслужат на дебютантите в конкретния случай. Кюрасао, Кот д'Ивуар, съжалявам. Кюрасао, Кабо Верде, Узбекистан и кои бяха другите? Йордания, именно 4 страни. И всъщност, те се приближаваме към финала, нека да отдадем, всъщност ще сложа тези 4 купи от асо до четвъртка на дъното на тестето. И нека да отдадем заслуженото първо на Аржентина, като единия финалист. Факта, че Меси започна с хетрик.
Факта, че срещу Кабо Верде просто не знаеше кого да подкрепяш. Факта, че срещу Египет, Аржентина-Египет беше просто най-невероятният матч на световното. И все пак се изправиха срещу най-добрия отбор, най-силният отбор на световното, именно Испания. И разбира се, тъй като ми свършиха купите, не мога да споделя повече от любите факти. Затова нека да отдам заслужението на всички, които позволиха това да се случи, на домакините, естествено на Канада, САЩ и Мексико. Да отдам заслужението на БНТ1, БНТ3, на целия екип, на коментаторите, на водещите, на гости. Благодаря ви на всички за това, че позволихте да станем свидетели на как се обединяват всички играчи, как се обединяват всички нации и как се обединява всъщност целия